Нужни са спешни промени в сега действащите европейски разпоредби при транспортирането на животни в и извън Европейския съюз. Това заяви по време на дебата в Европейския парламент един от докладчиците Изабел Карвалайш. Морският транспорт на животни също трябва да бъде уреден в регламента. Чуйте още. Призоваваме за промени в разпоредбите най-късно до края на 2023 година. Предлагаме конкретни политики за намаляване продължителността на транспортирането, както и намирането на възможности за альтернативни превози, като например на трупове на животни или генетичен материал. В спешен порядък трябва да се направят промени в действащите разпоредби. Необходими са ясни разпоредби за задължителната информация, която трябва да предоставят всички извършващи транспортирането. Необходима е също така и цялостна система за възпиращи проверки. Трябва да се уеднакви и режимът за налагане на санкции.